А ние на 7 април ви кани на нещо също много хубаво. Тогава се навършват 100 години от рождението на, може би, една от най-влиятелните и най-големите джаз певици. Става въпрос за Били Холидей. Повечето от вас знаят за нейната трагична съдба. Но Били Холидей ще бъде и основата на новия проект на певицата Мирослава Кацарова, чието албум Blue Moon Songs of Billie Holiday ще бъде представен на 7 април, както вече ви казах, от 20 часа в столичен клуб. Southern trees bear strange fruit, blood on the leaves. Причината, че тази година се навършват 100 години от рождението на Били Холидей, е много формална. Истината е, че това е един много отдавна отлаган концерт и много ми се искаше през годините да направя такъв. Но слава Богу, според мен, нещата при мен се развиха така, че да имам възможността през последните 15 години да се занимавам с авторска музика и с авторски проекти. Нещо, което здравословно ме дистанцира от класическия джазов материал, така наречените джаз стандарти. И сега някак се усещам смела и също така зряла, за да интерпретирам по свой начин песните на Били Холидей. Ние решихме да направим една програма с нейни песни, затова тя се казва Blue Moon Songs of Billie Holiday, които лично сме избрали. А артистите до мен са моите любими музиканти, както винаги Христо Йоцов, ударни, Веселин Веселинов, еко, контрабас, Мирослав Торийски, пиано. Това са и авторите на аранжиментите, които всъщност са доста шарени. С нас на сцената ще бъдат още двама много кадърни и много интересни млади музиканти. Единият е Денис Попстоев, а другият всъщност е Божидар Василев. И единият свири на саксофон, другият на тромбон. Това, което имаме още като изненада, то ще бъде изненада и за самите нас, защото гост-музикант на сцената ще бъде виртуозният китарист Николай Карагеоргиев, който впрочем не е толкова популярен в България, защото през последните 10 години живя и работи в Швейцария с Swiss Jazz Orchestra. It costs me a lot, but there's one thing that I've got. It's my man. It's my man. Били Холидей всъщност за мен е архетип. Тя е началото на всичко. Тя е началото за мен лично. Но това, което беше предизвикателно за мен е да мина отвъд болката, отвъд меланхолията, която е много характерна като тема в нейната музика, и да пея основно за любовта, за благородството в музиката. И така да направим програмата, че да те кара да се чувстваш уютно, а не да те натъжава. След София, програмата ще бъде представена и в други градове на страната. На 9 април в Бибоп кафе в Пловдив, отново същите музиканти, същата програма. В края на април, началото на май започват нашите концерти в другите градове на България. Ще имаме концерти в Велико Търново, Бургас, Варна, отново Пловдив и София за малко, но през лятото. И така, предстоят ни още 7 концерта с програмата Blue Moon Songs of Billie Holiday. I don't know I should. He isn't true.